taj period u kojem sam ja živeo i stvarao nikada se više neće ponoviti. Nikada više nećemo imati tako dobru državu kao što smo je imali za vreme maršala Tita. To je bila sloboda do kraja iskazana. Mogao sam da radim sve koje, ideje koje sam imao, mogao sam da ih realizujem bez ikakvih prepreka. Spomenik je otkrivao maršal Jugoslavije Josip Broz Tito. Ja sam bio u njegovoj pratnji. To je bila masa ljudi. Danas je sve drugačije. Nema više, nikoga više i ne interesuje ta umetnost. Znate, kad gledate, tu ima i političkih odnosa. Второто е много функционална спортна зала в София. Аз съм правил доста паметници и то много важни паметници. Най-важният от всичките, разбира се, е Бузлуджа. Buzludzha е от друга епоха. И стила на Buzludzha е съвършено различен. Основана българската социалистическа партия, но тя отразява борбите на цялото човечество срещу фашизма. Тогава, 10 години беше постоянно обект на посещение от целия народ. След което станаха промени в България. Тогава и в България имаше реакционни сили, които взеха връх. Искаха всичко, което е свързано с борбата срещу фашизма, да бъде ликвидирано. И те го разрушиха. И мозайките, и рисунките, и скулптурите, всичко. И до ден днешен стои така. Като виждам Buzludzha в какво състояние се намира, ми е много трудно ми е да говоря за тая работа, но... Идеята и самото проектиране и построяване на паметника е винаги било с мисълта, че това е паметник на народа. Всеки би се запитал, добре, българският народ го е построил.
ти си го начертал, ти си го измислил. Защо? Надявам се, че правителството ще му дойде момент, когато ще каже, давайте да го да възстановим Buzludzha.